Радио Бинар. Ще строим завод, завод ще строим с яки бетонни стени. Ако перефразираме този текст на Вапцаров в духа на новините от последната седмица, би трябвало да звучи: ще строим комплекс ще строим с апартаменти, изкуствено море и 4-5 4-звездни и 5-звездни хотели. Вие сте с Метрополис, здравейте! През последните дни една крайно екзотична новина развесели сектора на имотите. Според редица медии, сред които Дневник, сайта Ком.бг, Вестник Стандарт, инвестиционни намерения към ваканционни имоти у нас е заявил хонконгския бизнесмен Стивън Ло. Няма единодушие по въпроса обаче дали въпросният бизнесмен възнамерява да закупи голф игрището Света София, което се намира в близост до София, или смята да закупи освен него и още 7-800 декара около село Мусачево, на които да построи мол с скромната площ от 20 декара. Освен това, няколко 4 и 5 звездни хотели, апартаментен комплекс и така нататък. Стивън Ло се бил срещнал лично с кмета на село Мусачево, се казва в публикацията в ЕКОН, който се казва Мариан Илиев. Явно мултимилионерите напоследък са променили навиците си и ходят лично по българските села, когато искат да инвестират в тях. Преди 6-7 години, когато беше бума в областта на недвижимите имоти, това се случваше по друг начин. По-внимателни и по-конфиденциални бяха инвеститорите. Те обикновено си наемаха една престижна международна адвокатска кантора или пък се свързваха с някои от международните агенции за недвижими имоти. Дали това е поредната позакъсняла първоаприлска шега, ще разберем рано или късно. Иначе стана ясно, че Стивън Ло няма да купува футболния клуб ЦСКА, защото му бяха приписани и такива намерения по едно време. Информацията за въпросния комплекс, разбира се, съдържа комизъм с оглед на значителното количество празни площи, които са в момента на пазара. По доста по-реалистични теми за това какво се случва с бизнес, търговските и логистични площи, разговаряме с представители на агенции и инвеститори. От страна на агенциите, които оперират с недвижими имоти, ще чуете мнението на пазара на изпълнителния директор на Colliers Иглика Йорданова. Успяхме да разговаряме и с един представител на инвестиционния сегмент, търговския директор на София Airport Center, Олга Стоичкова. Един от най-красивите и успешни проекти, който комбинира офиси и логистични площи. Независимо, че беше пуснат в един от най-трудните моменти за пазара, той се реализира успешно. Общо офисния пазар към момента е близо 1,7 милиона квадратни метра. От тях бих отличила клас А продукта в офисните площи, като така според нашите и международните критерии на инвеститорите, като едва 300 000 квадратни метра. И в този сегмент отчетливо се наблюдава тенденцията към усвояване на този продукт. Ако последните години бяхме свикнали да чуваме за нива от порядъка на 20, 22, 25% свободни площи, то към края на миналата година средния процент свободни площи беше 18 за всички класове офисни сгради. А бих казала, че в момента за клас А този процент свободни площи е варира около 10 и съвсем скоро ще станем свидетели на едноцифрен процент незаетост. Така че определено тенденцията е именно предвид малкото предлагане напоследък за усвояване на наличните качествени офисни площи. Така 180 хиляди са общата площ на клас А проектите в процес на изграждане. При положение, че поема пазара средногодишно между 80 и 130 хиляди квадратни метра, това е определено ясна индикация, че продукта също се усвоява с добър темп и ако
се запази тази динамика, бихме могли да станем свидетели на определено недостиг в сферата на клас А. Офис сградата се радва на така добър интерес, стабилен. Вече сме успели да договорим повече от 30% от сградата, като очакваме тази година да бъде изцяло запълнен, тъй като преговорите ни, текущите с потенциални наематели, са в напреднали фази и това са нашите очаквания. Разбира се, има ситуации, в които не можем да предвидим как ще се развият нещата. За сега съм оптимист. Има определено индустрии, които въпреки макроекономическата ситуация на България, известната несигурност, свързана с политическа ситуация, съседни държави, въпреки всичко взимат решение и поемат път към експанзия. Станахме свидетели през миналата година и на новонавлизащи компании, които решават да основат бизнеса си в България, така че всъщност бих казал, че по-скоро се връщаме в посока на усвояване на по-големи площи. Това се движи най-вече от BPO индустриите, компаниите, които аутсорсват бизнес към България, не само имайки предвид кол-центрове, но и услуги с малко повече добавена стойност, финансови центрове, така наречените Shared Service Centers, центрове за споделени услуги, които се изграждат в България, което е добра новина за пазара. За пример ще дам някои от значимите сделки в последното 3 месече на 2013, които варираха в порядъка между 2 и 10 000 квадратни метра на един наемател. Така че обемите в търсенето по-скоро са сходни на предкризисните нива в момента. Разбира се, рано е да сме твърде големи оптимисти. Все пак недвижимите имоти са функции от икономиката, така че толкова доколкото няма сътресения в икономически и политически план, надяваме се тази тенденция да продължи и през тази година. Не бих се ангажирала с конкретна цифра, тъй като цената на един договор, ако мога така да опиша, не е просто наемна цена на квадратен метър, а той включва също разходи за довършване на помещението, разходи за преместване на компанията от стария и офис, разходи за допълнителни технически екипировки на самата компания, тъй като повечето искат да се, като премествайки се, да обновяват интериора, да обновяват техниката си. Общо взето има установени вече нива за офисите клас А, които надвишават 10 евро. Всъщност говорим за 11-12 евро, когато става въпрос за по-висок клас офиси, но нещата не могат да опрат до това категорично и затова не бих се ангажирала с конкретна цифра. Очакванията, разбира се, на наемателите са да получат по-ниски наемни нива, но всички знаем, че всеки продукт има своята стойност и ако желаеш да ползваш по-висок клас продукт, трябва да си готов и да платиш за него. На пазара в момента има около 1,4 милиона квадратни метра празни офис площи. Една част от тях ще бъдат реализирани, а друга не. Като средна стойност въпросните 1,4 милиона квадратни метра струват около 1 милиард и 300-400 хиляди евро. Много или малко е това. В мащабите на нашата държава по-скоро е обичайно. А това пък да инвестираме по неразумен начин парите си е почти синдром.
Една кратка историческа справка. Ако се върнем към 76-та година, когато започва строителството на поредния завод за тежко машиностроене, тогава са се строяли заводи, не бизнес сгради. Взимаме за пример завода в Радомир. Стойността на строително-монтажните работи на двата етапа от изграждането на завода възлиза на 1 милиард 376 милиона лева. После се оказало обаче, че липсва производствена програма, липсват пазари и трудов потенциал. Преди 6-7 години по аналогичен начин фирмите и банките инвестираха немалко пари в бизнес гради и търговски центрове, но стана ясно, че само най-добрите от тях ще заработят. Това, което се случи през последните година-две, бих казала, че доста ясно се откроиха във всички големи областни градове проектите, които имат финансов, икономически, търговски смисъл за съответния пазар и те поеха лидерството, за разлика от тези, които определено срещат проблеми в реализацията. Някои от тях дори не стартираха като реализация. Така че подобни примери могат да се забележат и най-вече в град като Варна, Русе и така нататък. Това, което беше интересно да се наблюдава е доколко тези градове и най-вече покупателната способност може да подкрепи повече от един, повече от два, повече от три проекта. Като интересен случай ще откроя Бургас, който оглави класациите за обем търговски площи на глава от население с 477 квадратни метра на 1000 души население, което е за сравнение, така средноевропейската норма е 300. Общото за България е малко под 100. Тоест град като Бургас с откриването на трети търговски център изключително надвиши така всякакви средни норми и при все това така се опитват и трите проекта с голяма степен на успешност да функционират и генерират приходи. Общо взето това, което бих могла да кажа е, че проектите, които не бяха успешни в реализацията, имаха много обективни причини за това. Не беше изненада за нас, като експерти в сферата, да наблюдаваме така неуспеха им и за съжаление някои от тях ще търсят реализацията първа във вид на финансово-спасителни мерки. Част от случаите това ще касае една много по-сериозна активност от банките, които са финансирали тези проекти. А в други случаи би могло да се мисли наистина за превръщането им в сгради с друго предназначение. Дали било то публично или частно, но различно от предвиденото. В момента колко проекта са в процес на строителство? В София в сферата на търговските центрове има 3 проекта, които се реализират като строителство и предстои да бъдат открити за публиката. И трите са обявили откривания в рамките на 2014 година, по-скоро втората половина. Най-мащабният от тях е София Ринг, околовръстния път, който ще добави още 69 000 квадратни метра отдаваема площ. И ще влезе така в сериозна конкуренция с други проекти в южната част на София. В същото време в западната част на София има 2 проекта, които предстои да бъдат открити, Мегамол и Плаза Уест, всеки от които би добавил между 20 и 25 000 квадратни метра нетна отдаваема площ. Бих казал, че с откриването на тези 3 проекта картата на София би добила една завършеност и би останала дългосрочно в този вид следващите 3 до 5 години. Тайната на успеха е много дългогодишен опит. Инвеститор, който знае какво прави, какво иска, какво трябва да постигне. Дългосрочна визия, задължително. И
и много труд. Това е тайната на успеха на такъв проект, тъй като инвеститорите в нашия комплекс се занимават с тази дейност от десетилетия. Зад гърба си имат развити проекти в цял свят. Те много добре знаят как да структурират целият проект така, че той да е устойчив и да срещне бъдещите изисквания в една среда, бизнес среда. Само един малък пример ще дам. Нашите офиси, всичките, независимо клас А или клас Б, са оборудвани с пожарогасене, което не е изискване на българските власти, но това е стандартно изискване в Съединените щати. И инвеститора преценява, че е по-добре да инвестира в аванс в такава система, отколкото когато един ден такава регулация бъде въведена и в България, което неминуемо ще се случи, да се преправят системи, да се инвестира и да се създават допълнителни разходи. От този тип мислене в аванс нещата, които правим, смятам, че те се оценяват от всички компании, които ползват площите, тъй като 90% от тях са международни компании, те са свикнали на тези стандарти, те очакват да видят такъв стандарт във всяка една сграда, в която обмислят да се настанят. Добрите проекти, подготвени от професионални инвеститори с опит в областта на имотите, са успели да намерят реализация. За съжаление, има и такива, които остават на пазара твърде дълго. Какво става с тях? Опитахме се да намерим информация, но по обясними причини не се намери кой да застане и да разкаже какво се случва. Затова потърсихме информация през форумите. Ето какво става. Когато една сграда остане твърде дълго незаета, а инвеститора дължи вноски по инвестиционния кредит, които не може да обслужи, обикновено се отива на съд. След това следва съдебно решение, което се предоставя за изпълнение от съдебен изпълнител. Следва публична продан. Обикновено се стига до сделка след няколко търга и съответно неколкократно намаляване на цената. Най-често имота се придобива от банката, която е финансирала строителството, по-точно от дъщерно дружество на тази банка, като обикновено банката заменя дълг срещу собственост. Длъжника продължава да дължи разликата между размера на кредита и продажната цена. Това е една много тежка и неприятна ситуация, както за инвеститора, така и за банката. А после отново продължава да бъде актуален въпросът за реализацията. Наистина е добре да си помислим какво ще стане с сградите, които не могат да бъдат реализирани по предназначението си. Важно е също така да се помисли бързо, защото ако се мисли 25 години, сградите от актив се превръщат в пасив, в една неугледна и опасна купчина от бетон и желязо. Виждате в момента на екрана кадри от двора на Медицинска академия, където стоят като спомен 3 сгради от 80-те години, по които през 2011 година се взе решение да се предприемат довършителни работи. Едната сграда действително се строи в момента. Примера конкретния от Медицинска академия, но има такива сгради из цяла България. В София към момента, както вече казахме, има 1,4 милиона квадратни метра празни офис площи. Но има и хора без дом, а в България бяха приети и бежанци, които живеят в много тежки битови условия. Да се замислим за това. Продължаваме разговора с Иглика Йорданова и Олга Стоичкова. Като цяло този сегмент, може би, трябва да кажем, че се развива с най-бавни темпове или така отнема време от гледна точка на набиране на смелост страна на инвеститорите за спекулативни площи. Все още бавно се увеличава предлагането. 2,8% беше към края на миналата година новото предлагане.
Така че, най-общо казано, той се развива стабилно, но с доста умерени темпове за момента. Налице са позитивни сигнали от гледна точка на търсенето, най-вече в сферата на лекото производство. Около София има няколко зони, които така търсят своята още по-добра реализация в посока Нови хан. Два по-сериозни логистични проекта, които бих могла да откроя. Божурище е зона, която също така търси своята реализация. Има оператори, които вече работят там. Но като цяло така, това, което движи индустрията, е по-малко логистика, повече желание на оператори за мощности за леко производство, което е добра новина. Така бих отличила развитието на Пловдив като зона, която привлича този тип инвестиции. Знаете, там в момента се прави укрупняване на 6 индустриални зони в една икономическа зона Тракия. Причина за избора на Пловдив от операторите, от инвеститори е най-вече наличието на адекватна инфраструктура в региона, както и на, бих казала, квалифицирана работна ръка, която позволява оперирането в тези индустрии. Така че ние активно работим, проактивно бих казала, работим в привличането на този тип бизнеси към България. Мога да кажа, че нашите логистични площи са хит, ако това не е преувеличено, тъй като и трите ни сгради с размер 28 000 квадратни метра са напълно отдадени от вече 3 години. Дори в времето на икономическа нестабилност, мога да кажа, не чак така криза, но нестабилност, ние успявахме да реализираме помещенията си и нашите наематели се развиват добре, чувстват се добре и в момента разговаряме с тях, с някои от тях за тяхното разширение и съответно допълнителни сгради да построим специално за техните нужди. Изолациите на панелите са двойни. Системите, които сме внедрили, също дават възможност за енергийно спестяване на сградите. Това е голям плюс за компании, които ползват логистични площи. Това никой не обръща внимание в другите, като презумпция. Се приема, че склада е просто едно помещение с 4 стени и покрив, в което съхраняваш своята стока, но за нас философията е, че в нашите помещения ти съхраняваш своя бизнес и той трябва да бъде напълно защитен, така че да не предизвикат да не предизвика рискове. Вече имаме сертифицирани property менеджери, които са към Международния институт за недвижими имоти в Съединените щати. Това е така едно доста голямо и високо признание за нашия професионализъм. Така че това е едно от нещата, които привличат наистина наематели да ги задържат. Качеството на услугата, мениджмънт услугата. Инвестициите в недвижими имоти са много престижна дейност, но все пак да не забравяме, че предполагат специални познания, а носят и риск. Това беше всичко за днес от нас. Останете с добро настроение и програмата на Радио Бинар.